Приятели, днешното видео ще бъде Майнкрафт. Аз съм Иван и умря крава, бебе, в тази лава. Дори не можах да взема айрон. Не можах от тази тъпа лава да взема айрон. Това е много хубаво, че аз не можах да направя това нещо. Как? Толкова ми е жалко. Но... чакай, аз мисля... ето. И той ще гори пак. Аз искам да живея тук, но не искам... но не искам. Защото ще се ожгори от лавата, без да искам. Благодаря ти. Даде ми овча. За да ще направя го. Дори на мен не трябва храна. Не помисля да това. Умирай. Бяха омътуите. Не го теня, аз съм добър. Не съм толкова, щом ги убил, но ми е хубаво. Добре, аз мисля, че ще се върна, защото оставих си неща. Сега нямам идея къде съм. Охо. Аз покажах. Къде? Аз се загубих. Ето. Не е толкова далече. Беше... точно аз имам две. Добре. Преди сега ще трябва да... на мен не трябва такова. Защото такова... и още да ме чайде. И на мен не трябва доста дърво. Защото ще се направя къща и ще се тъмни. Ще бъде хубаво, ще ми ядат зомбитата и ще бъде много хубаво. Много хубаво ще бъде. Чакай за момента. И приятели, тук не знам какво, но... What? Ябълка. Ще си я пажа. Мисля, че ще се стъмни. Приятели, ще направя стоп. И после пак ще го пусна. Ще бъде хубаво. И здравейте. Правих се на това. Спах. Да го щупих. И... сега ми трябва къща. Но... приятели, аз отивам за айрон. Айрон. What? Кой? Скелет ли беше? Какво беше това? Видяхте ли? Ехо! Видях го, приятели. Добре? Ау! Заради тебе умирай. Поне ще брах кокъли. Ще взема куче. Да, ще взема кученче. What? Как ги излезе с тебе? Ау! И пак умрях. Върхът чамаш. И само ябълка ми остана. Добре, аз отивам. Добре,
Аз не искам да... Тоест... Да отивам да бия зомбита. Вау! Мисля, че ще се направя тук том. Аз ти може дърво да купая, но няма да ми стигне кирката. Ще купая, ще видя колко дърва ще се бъра. Тогава ще се върна. Приятели, вижте! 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 Ти си малък. Ай! Видяхте ли това? Да ви взема устата. Вау! Това беше откачено. Зомби сяда на тях. Чуете? О, това се снимаме леко, да. И ето, приятели, сега... Аз... Виждате ли тук? Това... Мисля, че ще взема това. Защото това е много хубаво. Защото... Не знам, забравих какво беше. Приятели. На мен... Аз мога да взема. Ето. Не... Къде? Аз мога да взема толкова много. Добре. Аз искам лопата. Добре, искам лопата. Вот она съм кушал. Че да видя какво има тук. Добре, не знам какво имам тук. Но... О май гад! О май гад! Ко? Има? Ма, what? За какво? Как бе? Знаеш ли, че ще ми трябва дирка? Вече няма. О! What? Добре. Добре, търте бамо. Нищо. Не. Безполезно е. Нищо не ми даде. И още кирки държиш, не, няма да работят. Ами, тогава с Богом. Ще направя стоп. Защото отивам някъде да се ходя. И добре, отново пак. Убиме пак зомби. Не знам колко има зомби, не си направих това. И загубих се нещата, но... Каква е тази къща? Вау! Каква е тази къща? Как сме пътче? Ще ми трябва храна, не ми трябва личе. Но вау! Еха! Тук не мога нещо ще влеза. Но... Вау! Каква е тази къща? Еха! Дори не ми трябва. Вау! Предмети! Виждали? Добре, кой ще даде тази къща? Готино е. И дори има това. Ще ми трябва малко е такова и е такова. Такова. Сега
Има ли не? Нямам. Не ще се направя. Точно. Също такова. Значи мам. Също такова. Ще ми трябва 4. И ще направя такова. Ще ми имам дом. Ще го щупачи напред. Приятел, аз не искам да игра на такова. Разделено на прехождане. Готово. Аз искам да игра на Хикс. С Хикс ми върви. Добре. Ето това не знам като да поставя и за това, че прибирам го. И ще направя градина. И всички неща ще оставам тук. Ще така и тук. И сега ми трябва такова. Не забрах как се вика. О, събрах едно. Такова, не знам как се вика, но знам какво е. О, да, ето. Окей. О! Стига. Но хубаво. Ето, тук няма още. Трудно да има. Гадост. Но на мен ми трябва 6. На мен ми трябва 6. Само едно ми трябва. Не искам вече. Защото аз не ще... само ще направя, защото аз не искам 7. Що е? О, мерси! Yes! Само 6 ще ми трябват. И моля те вече при мен ходи. Поне че дадоха на кокошката. Yes. И то ще имаме шеда. Не ми трябва, но само че ми трябва вода. Ще ви кажа, не ми трябва вода, но ще ми трябва, но... Хайде. Може така да не ще 1, 2, 3, 4, 5, 6. Готово. Ще направя така. Готово. И ще чакам много дни. Но 2 часа няма да готово. Ще си идвам на лекото. Ето тук. Аз ще